Сега за системата ВАР. Разбира се, че има всяко нещо ново, плаши хората, по принцип. Има хора, които, не познавайки материята, се страхуват, нали, от тези новости. Има хора, които пък предпочитат да заложат на новите технически постижения, които да помогнат на футболните съдии да се справят по-адекватно. Много пъти съм критикувал съдии тази година за грешките, които допускат, защото това разрушава доверието в играта. Като разрушиш доверието в играта, децата се оттеглят, феновете се оттеглят. Никой родител няма да иска да заведе детето си да спортува спорт, където се решава резултата по несъмнителен начин, така да го наречем. Айде да не използвам думата нечестен. Затова тая система доказва категорично, че е от полза за справедливостта в футбола. И както във всеки един спорт, това е най-важното наистина да печелят най-достойните. Така че няма никакви съмнения, въобще няма и колебания, че тази система ще бъде въведена и в България. Въпросът е кога. Нали, защото е скъпо начинание, не винаги нашите стадиони отговарят, може би, на тези изисквания да има място за разположение на камерите. Има много работа да се свърши, но то е неизбежно, рано или късно. Нали, на първо време ще бъде въведена системата в стадионите, където отчито отбори участват в евротурнирите, по-нататък трябва да бъде в цялото първенство. Защото виждаме, че така напрежението върху съдиите пада, съмнението за, нали, вмешателство в взимането на на решение от тяхна страна също отпада, като има спорни положения. Те са не повече от 2-3 на матч, които решават пряко резултата, могат да се погледнат, да се види и така наистина да има, нали, усещането за справедливост в футбола, което е много важно и за инвеститорите, и за състезателите, и за феновете най-вече.